Лечков опитва се да смени посоката. Лечков изстрел на Лечков и това е 1-0 за България. Минутата е 12 или 13, едва ли най-същественото е минутата. По един бих го нарекал виртуозен начин Йордан Лечков, след като гардира топката. Вижте как се промъкна през защитата и изстрелът му бе наистина неспасяем. Точно в десетката, както се изразяват мнозина на футбол. Стоичков ще му стигне ли скоро? Стигна му, сега да видим, ще има ли гол? И това вече е 2-0. 2-0 най-после Емил Костадинов се озова на чиста голова позиция и неговият златен за квалификации крак бе поразяващ. 2-0 за България в 80-та минута. Балъков към Стоичков. Не бърза Христо. Вижда надясно свободен Лечков, подава му. Лечков спира виртуозно и се промъква. Наистина находчиво. Може би 3-0. Да, 3-0. И отново Емил Костадинов. Само 2 минути след като простреля фотостракоша. Костадинов отново е в прегръдките на своите съотборници. Е жалко, че във футболната игра няма класация и за асистентите, защото Данчо Лечков заслужава по-равно с голмайстора овациите за това трето наше попадение. Тези мои очаквания се сбъднаха. Казах ви, че след 2-0 спокойно може победата ни да стане наистина убедителна. Българите в завършека на матча просто хипнотизираха своите съперници. Още веднъж това златно наше футболно момче Емил Костадинов